16 юни. Една замислена утрин, замислена и красива. Знаете ли какво се случи тази седмица? Неделя. Винаги гледаме назад. Ретроспекция. Какво свършихме през последните 6 дни? Ако щете, какво свърших от началото на деня до сега? Някои от вас не сте станали чак толкова рано. Аз не знам какво се е случило. И днес ви предлагам точно това. Да използваме 16 по този начин. Не знам какво се е случило. Но мога да узная. Ние си мислим, че имаме разбиране какво е станало. Да, много добре знам какво се е случило. Докато не се опиташ да разкажеш какво се е случило или да запишеш. И тогава се оказва, че май всичко си изпозабравил. А отделно и май нямаш най-точния прочит на това, което се е случило. Днес ви предлагам да погледнем на седмицата като блокче за оцветяване. Или представете си комикс, който е черно-бял. Наричаме ги книжки за оцветяване, но практически в тях всичко е комикс. Нали? Дадено ти е нещо черно с много бяло и всъщност много малка част е черното. Много е бялото. Бялото всъщност е покана ти да избереш цвета. Черното ти показва все пак контура, очертанията. Значи, днес ви предлагам така да погледнем на този свят като на листче, на което има картинки, но практически те са штрихи, контур, няма цвят. Цветът можеш да решиш ти, кой да е. Да го направиш цветно. Ти можеш да го направиш цветно. То не е цветно. То е просто черно-бяло и не е ясно какво е. Можеш да го отцветиш по начин, който да разбере един възрастен. Или възрастните ще кажат, да, точно така, ето така трябва да изглежда тази картинка. Можеш да го отцветиш като дете. Можеш да го отцветиш така, че някои предмети да не могат да бъдат разпознати. Да не можеш да разбереш кое е топка и кое е саксия или кое е стена и кое е топка, нали? Можеш да избереш ярки тонове. Можеш да избереш червено, жълто, оранжево. Да го направиш слънчево, ето днес е неделя. Да го направиш слънчево, да направиш топли цветове. Може да го направиш синьо и зелено. Може да комбинираш синьо и жълто. Като надуваем дюшек. Или като патенце, което някой си е донесъл. От пясъчника или от банята си го е донесъл и на морския плаж. Да? На крайбрежието. Ти решаваш какво да направиш. Може да направиш приятни съчетания. Стоплящи, повдигащи. Може да направиш такива съчетания, които да накарат човека да се навъси или да се начумери. Може да го направиш нарочно. Може просто да си правиш едни гадни неща, да? Ето, такава е седмицата. Всъщност, ние не знаем каква е седмицата. Днес ви предлагам така, да използваме седмицата точно като артисти. Може би сме начинаещи артисти, не кой знае какво. Но пък, наша си работа, нали? Имаме си контур, ние си решаваме. Не се притесняваш, че грешиш, когато знаеш, че ще стане добре, нали? Просто си кажеш, аха, да, малко ми се размине ръката или не оцелих точния тон. Но ето, това е като да вземеш фулмастер, който е малко избледнял. Изсъхналия фулмастер, спомните си, нали, в детството си, изсъхналия фулмастер по много особен начин боядисва. Ти имаш примерно 20-30 фулмастер или 40-50-60. И можеш да избереш как да оцветиш една картинка. Представете си обаче, не просто, че имате една книжка, а че имате много странички или много листчета с една и съща картинка, която ви харесва. Вие сте човека, който ще държи фулмастрите. Нали? Аз така си мисля. Вие сте човека, който ще държи фулмастрите. И вие решавате как и колко пъти да оцветите тази картинка. Има си специални художници, които запълват очертанията в анимационните филми. Нали? Има така наречените колористи. Има хора, които се занимават само с постигането на цветове, с които после някой друг ще оцветява. Вероятно знаете, че за едно малко движение са нужни много-много фази. Има първа
първа фаза, която, да кажем, показва ключовото движение на геройчето. В началото, да кажем, героя е с ръката в джоба или героя държи, примерно, някаква топка. После героя хвърля или прави нещо друго, няма значение. Въпросът е, че между две ключови фази, keyframes, как да кажа, между два ключови кадъра, има множество, които осигуряват прехода. Ако е семпло или ако, да кажем, нямаме много време, нямаме и много пари, най-вероятно ще използваме две или четири, хайде да кажем, междинни фази. Ако нямаме пък никакви пари, нямаме никакво време, просто ще направим така, че единия кадър да избледне. И така, като филм, имаше и такива анимационни филмчета на времето. Не ги рисуват междинните фази, а просто единия образ се разтапя в другия. Например, момченцето на шейната, момченцето, което се пуска, момченцето, което, да кажем, се преобръща с шейната, или пък кончето, което първо навлиза в селото, после, да кажем, се прибира в обора или пък излиза от селото, няма значение. Колкото и примери да ви давам, само за вас ще свърши работа, това, което вие решите да допуснете или съответно да опишете. Ти си този, който грабва фломастрите или боичките в ръка. Ти си художникът, ти оцветяваш този свят. Ти, твое решението, колко да е пъстър, колко да е светъл, дали да замисли хората, или да ги ядоса, или пък да ги зарадва, или да ги стопли. Ти решаваш дали да ги изненадаш, или да ги успокоиш, дали да ги върнеш към нещо, което им е познато, или пък да им припомниш нещо, да ги умилиш, да ги изпълниш с носталгия, да ги разчувстваш, или пък да ги изненадаш, смаеш, да ги отправиш на чудно пътешествие, да ги засилиш по някаква, не знам, пързалка или уля, или по някаква вълна, по която не са очаквали. Да се озва, ти решаваш. Твоя света, ти оцветяваш тази илюстрация, ти избираш кои да са цветовете и да, можеш да го правиш колкото пъти си поискаш. Знаете ли какво се случи тази седмица? Аз не знам. Но ви казвам така. Опитайте се да си припомните всичко, което се случи от понеделника до днес. Можете да върнете, на мен обикновено ми е по-лесно, когато връщам назад камерата. Например, какво стана днес сутринта, какво стана вчера сутринта, какво стана вчера вечерта, какво стана петък, как се разви петък, какво стана четвъртък, какво стана на работа, какво стана на срещите, какво стана в семейството, с кого се чух, имаше ли нещо ключово, което съм свършил този ден. Разгледайте си дневник. Проверете събитията, но пак, вижте ги като черно-бели. Вижте ги като книжка за оцветяване. Една книжка с 7 страници. И сега си представете, че имате няколко такива книжки и може да ги преоцветите. Може да погледнете на тази история като история, която може да разкажете много пъти, с различна цветност. Аз художник, аз артиста, ето това означава 16, аз мога да направя този свят толкова еднообразен или толкова разнообразен, колкото си дам труда или не си дам труда да направя. Тоест, аз мога да отсветя света и да го направя интересен. Знаете, нали, има деца, които много се стараят при отсветяване. Има други деца, които драскат кански, зверски, просто ако могат даже, знаете, има един ужасен звук с фломастера. Буквално има деца, които скъсват листа при отсветяване. Да, виждали сте такива деца, можете ли си го представите? Не знаеш дали е защото са смачкали си умрука си. Има деца, които имат прекрасно отношение и просто начина, по който ти поднасят листа с това, което са направили, все едно е някаква голяма награда или съкровище. Има други, които ти го поднасят и ти вече не искаш да гледаш какво ти поднасят. Има трети деца, които буквално те омърсяват. Ужасно ти е лошо и се чувстваш атакуван, може да си 3 пъти или 10 пъти по-голям от тях и въпреки това се чувстваш заплашен. Има други, които сякаш те коронясват. Има картинки, които ти знаеш, една и съща картинка. Всички деца правят една и съща. Но има деца, които те карат да се чувстваш красив, благороден и казваш, този свят е прекрасен. Има други деца, които ти поддават картинката и се чувстваш зле. И ти идва да избягаш, въпреки че ти си големия, нали?
И така, аз съм художника, аз отцветявам този свят, аз отцветявам тази седмица. И мога да я направя толкова красива, колкото искам, толкова бодра, колкото искам, толкова вяла и отпусната, колкото поискам. И някой от вас може да ми каже, кой от нас би направил вяла седмица или отпусната седмица? И отгоре ми, ти, ние не го ли правим постоянно? Не се ли ядосваме, не се ли отпускаме, не го ли правим мърляво, не излизаме ли от контура, не го ли правим грозно? Единия фломастер изсъхнал, използваме гадно зелено, точно сега кафяво и сиво. Добре, защо го правиш? Нарочно ли го правиш? Познавам някой от вас, вие правите такива неща. Да, взимаш изсъхналото с грозното, с ужасното и го комбинираш по ужасен начин. Добре, де, жълтото и оранжевото са там. Ето, направи го слънчево, направи го топло, направи го сгряващо. Нали на тебе ти е по-добре? Защо го правиш на пук грозно? Защо мачкаеш? Защо ядосваш другите? Защо? Ти не виждаш ли, че... Айде, добре, имаш основание да се ядосваш, да кажем, на родителите си или на другарчето си или на братчето си. Искаш да ги ядосваш, искаш да ги предизвикаш, но не виждаш ли, че на тебе ти става по-зле? Ето така и с живота ни. Тази седмица е седмица. Ето това е 16. Аз художника. Но аз мога да избера дали да направя нещо с яд, и да кажа, ти си го заслужи, да искаш да накажеш другите с рисунката си, или да искаш да ги накажеш с просто отцветяването си. Има вариант, разбира се, да го направиш разнообразно, артистично, красиво, повдигащо, такова, че на теб да ти хареса. Ето такава е седмицата. Деветката на този месец е... От мен зависи. И някъде там има, да го наречем, повик. Call. Има покана. Поканата е в самия цвят. Има ли покана, например, в зелените листа, ако ги загледате сутрин? Има. За мен има покана. Има ли покана в ветреца или в течението сутрин в 7 или още преди да е станало много горещо, преди да напече? Има. Има ли покана в музиката? Има. Има ли покана в химикалката и в белия лист? Има. Вие може да усетите тази покана и да откликнете по възможно най-хубия начин. Има отклик на всяка покана. И ако усетим красивата покана, ако усетим умението си за красив отклик, ако се усетим и призвани да откликнем по красив начин, ние можем да пресътворим този свят, колкото пъти искаме. Седмицата е минала, но всъщност не е минала. Да, нещата са се случили, станалото станало, но не е така. И ако се замислите малко, вие много добре знаете, че не е така. Случилото се... Да, случило се на някакво ниво, точно както се е случила книжката с черно-белите илюстрации. Можеш да я отсветиш, можеш да направиш дори и ти някакъв допълнителен контур, можеш да направиш неузнаваема едната версия на тази картинка. Буквално не можеш да разпознаеш две версии на едно и също отцветяване. Преотцветете седмицата си, помислете за утрешния ден, помислете си за днешния ден, все още имаме шанс да направим нещо наистина много интересно и много вълнуващо. Можем да го направим замислено, топло, нежно, любящо. Този свят може да стане много добър. Просто трябва да изберем правилните боички, да помислим. Ние избираме цветовете. Някой казва, аз не обичам фломастери, предпочитам акварел. Или темпер, или... знаете, да? Вероятно сте такива, но най-вероятно сте взимали уроци по рисуване и се чувствате по-умели от другите. Повечето от нас се чувстваме добре просто с фломастер. Или евентуално с химикалка. Добре, какво имахме като контур тази седмица? Знаете, числата се повтаряха, защото деветката е с нас. Цял месец, ето вече половината месец мина, деветката е с нас и деветката ни е този буден страж на ума. Онзи, който е на штрек, онзи, който, ако щете, е наблюдател, супервайзър, той е координатор, той е надзирател, той може да ти каже, чакай сега, почни от начало, или направи го по-разбираемо, или говори по-ясно. Ето това е деветката. Изчисти нещата или може ли да го разкажеш от друга гледна точка? Това е режисьора, това е сценариста в нас.
това, ако щете, драматурга или хореографа, който казва, чакай, чакай, тук може да забавиш. Не, там го забързай. Сега мисля, че четиримата може да направите едно и също движение. Нека да е симетрично. Нека да е и в дясно, и в ляво. Сега единия тръгва на дясно, другия искам да тръгне на ляво. Вие тръгвате напред двамата, които сте на първа редица, назад тръгват тези, които са. Окей? Тези, които сте в трета редица, искам да тръгнете напред. Внимавайте как се разминавате с тези, които сте във втора редица, които тръгват назад. Едните искам да тръгнете по диагонал в едната посока, другите диагонал по другата. Става ли така? Става. Хайде да го пробваме. Знаете на кое време влизате. Ето това е деветката. Деветката може да бъде хореографа. Особено в годината на три. Онзи, който знае голямата картина, онзи, който знае какво настроение иска да предизвика в другите. Който знае точно коя музика е подбрал. За това изпълнение имате минута и половина. За минута и половина трябва да направите 16 по-малки композиции. Да? Вау! Колко подробности? Ето това е деветката. Деветката знае всички подробности. Но тройката, тя знае най-голямата картина и в крайна сметка към какво се стремим, какво искаме да внушим, какво искаме да постигнем за отбора си, за публиката, за страната си, за режисьора, продуцента, ако щете дори за инвеститори. Хайде да видим какво имахме тази седмица. Понеделника беше 2 единици, двойка и седмица. Вторника 2 двойки и деветка. Срядата 2 тройки и петица. Четвъртъка. Две четворки. И тройка. Петък 2 петици и шестица. Съботата 2 шестици и осмица. И неделята днес 2 седмици. Единица и четворка. Знаете, където е единица, винаги е четворка. Където е красивото слънце, винаги има изгаряне. Където е светлината, винаги има сянка. Двойката по същия начин, където е припомнене, е забрава. Където отражение има и криво отражение. Където е спомен, винаги има и тъга. И така, това са числата, това са идеите. Преразгледайте седмицата си, опитайте си късмета. Пробайте да направите една друга седмица. Например, седмица на благоденствието. Можете да си кажете, нека да си направя сега дневник за 10 минути. Моята изобилна седмица. Седмицата, в която бях щастлив. Седмицата, в която броях дните си като осъден на смърт, който е помилван. Осъден на смърт, който е помилван. Някой, който щеше да загуби всичко, но му се размина. Пощадиха ме. И ще видите, тази седмица ще добие съвсем друго значение. Да, същите събития, които изредихте, но тотално нова перспектива, тотално нови очила и тотално ново разкрасяване, отцветяване. Тази седмица не е еднообразна. Ние не живеем в сиво ежедневие. Ние живеем в чудесно, вдъхновено, много цветно, много, много обаятелно и прекрасно обкръжение. Ние можем да пренаселим този свят с различни багри, с различни емоции, с различни мисли и идеи. Ние можем наистина да го пресъздадем толкова пъти, колкото поискаме. Все едно имате хиляди, всички страници на света са ваши, всички фломастери на света са ваши, всички химикалки, всички каквото искате, черни маркери, ваша си работа. Имате безкрайно много мастил, безкрайно много хартия, безкрайно много настроение, дни, нощи, може да го пресътворите колкото пъти поискате. Това е 16 юни. Хайде, успехи, предавайте нататък. Благодаря ви.